Tu que sme kamem veche em kam pogulam tu miname kam potesh kuto. Diga me klasa ta, vali. Puskay. Zanaya kata em kicks kicks shes kicks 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 kicks. Zanaya kata kicks shes tica. Em kicks shes em kicks shes. Zanaya kata mashina. Yasie na Georgi akuata koi kara koi koi Georgi akuata koi. Нека да се знае, да знаят всичките душмани. А жените му правят. Неш микрофона малко. Значи, Георгия Кулата, село Борован, номер едно. Номер едно. Жените правят леш. Колите, колите, колите само в кеш. Колите само в кеш. Жените му правят леш. Колите само в кеш. Колите само в кеш. Ще бъде доп, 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 доп. Ес, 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 ес. Штип, штип, ще бъде дип, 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 дип. Дупето, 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 хвати я дупарата. Хвати, хвати за момчето. Само за кулата лично. Само за видео Лазар специално. Айде за кулата. От село Борован и мало раз шампион. Айде кулата. Йоу, йоу, йоу. Бой, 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 бой. Дупето, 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 дупето. И така. От деска за кулата, на яките жени, на яките коли. Няма да се роди, да се роди не може да се отгледа. No шанс. Айде, let's go! Дупето, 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 дупето. Хвати, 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 хвати я до парата. Хвати я за кулата. Хвати, хвати за кулата. Го, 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 го. Ой, е! За най-готините момичета пържаки чека, колеги, нещо по-страшно, по-бързо. Айде! Дай темпо, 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 темпо! Бой, бой, бой! Оу, оу! Ако се родат порованчени, не може да се очуват. Няма шанс. Айде, батко! Айде, Гошо! Айде, Георги! Вау, вау, вау! Георги! Акулата! Георги! Акулата! Чай! Това е само към втория, не знаеш.
Sau bărbarii!